Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в канала на Даниела Василева Мак. Моето име е Даниела. Казвам ви здравейте и добре дошли. В момента ще си направим един пречистващ ритуал, който ще бъде за изчистване от уроки, от лоши очи, от магични въздействия, порчи, проклятия, от всичко, което усещате, че е със знак минус и е негативно на вас, което ви е сложено. Този ритуал може да си го направите и за друг човек, т.е. вие да го направите за друг човек, като кажете неговото име, но е желателно първо вие да го усетите, защото той е много силен. Просто той не е за всеки, той е много силен и самите вие ще усетите колко много негатив ще излезе и колко много така негативна енергия ще усетите, как излиза и протича от вас и как се освобождавате. Ще работиме с восъчна свещ и с сурово яйце. Ще ви необходимо фолио, за да обезопасите от накапването. Яйцето като цяло по принцип е сурово. Написала съм молитва, която ще бъде тип заклинание. И тази молитва ще се казва по време, докато изгори самата восъчна свещ. Ще я сложа долу в описание. Преди обаче да започнете, вземате свещта, това може да си го направите вкъщи, вземате яйцето, т.е. и така хубаво го преминавате през ръцете, през дланите, като визуализирате как всичко негативно в момента, което ви тежи, го слагате вътре в самото яйце, т.е. като намерение. Яйцето има свойството да поема негативната енергия, негативите, въздействията. Общо взето ще изцелим и ще изчистим, даже така може хубаво да потъркате. Може да си го премините през тялото, така леко да го премините, за да може да поеме целият негатив, където има насъбран. Ако имате болка някъде, също там може да преминете, така че не е проблем, където усетите, както го усетите, не е проблем абсолютно по никакъв начин. Яйцето е сурово. И след като приключим самият ритуал, ще ви обясня какво се прави с самото яйце. Ще ви трябва бяла свещ, която да гори. Тук тя ще бъде като така трансформация и като пречистване. А с восъчната свещ, или ако нямате восъчна свещ, задължително бяла. Най-добре е бяла свещ да накапвате върху яйцето, когато си правите ритуала вкъщи. Така, този ритуал по принцип може да го правите за друг човек. Вие да казвате името на друг човек. Този човек по принцип не означава, че трябва да е само в семейство или да ви е по кръв. Може да е по принцип за познат, за човек, който не ви е в семейството. Може да го попитате естествено, но за тези членове от семейството по принцип може да си го правите без да искате разрешение, защото там вие сте си по кръв, а за всички останали просто искате разрешение, можете от самия човек и можете да направите пречистването на самия човек. Вие, като кажете името и казвате самата молитва. Сега в момента ще започнем, ще направим всичко това на групово ниво. Аз ще запиша молитвата отдолу под самият ритуал и оттам нататък ще ви обясня какво се прави след като приключим с ритуала, с самото яйце. Ако имате така усещането, че едната страна на яйцето е по-остра, хубаво е с острата част да бъде нагоре. Но това няма значение. Въпросът е така да има намерение, което да бъде изчистващо. Започваме. Кажете си вашето име. Божествена светлина, чиста и свята, огнена небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магични въздействия, магии и зли очи, които ме следват навсякъде. Нека зависта, омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън, разтопени от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел от вятъра, отнесени в безкрая. Както восъка обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила и проклятие и чужда воля да се изгуби и да се стопи. Служи ми, кажете си името, мощна непробиваема защита на мен
и на всеки, който гледа, и с любовта и ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде. Божествена светлина, чиста и свята, огнена небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магии и зли очи, които ме следват навсякъде. Нека зависта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън, разтопени от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел от вятъра, отнесени в безкрая. Както восъка обгръща и стопява това яйце, така нека всяка тъмна сила и проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на името си, кажете, на мен и на всеки, който гледа, мощна непробиваема защита. Освети моят път с Твоето божествено сияние и с любовта ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде. Божествена светлина, чиста и свята, огнена, небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, от магия, от зли очи, които ме следват. Нека зависта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън, разтопени в Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел от вятъра, отнесени в безкрая. Както восъкът обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила и проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен, името си кажете, мощна непробиваема защита, освети моят път с Твоето божествено сияние и в любовта и ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде. Божествена светлина, чиста и свята, огнена, небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всяка тъмна сила, от уроки, магии и зли очи, които ме следват. Нека зависта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън разтопени от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел от вятъра, разнесени в безкрая. Както восъкът обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила, проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен, кажете си името, мощна непробиваема защита, осветли моят път с Твоята божествена сияйност и с любовта си ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, да бъде така, както казах, да бъде така, както казах. Истина, амин, да бъде. Божествена светлина, чиста и свята, огнена, небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магии, зли очи, които ме следват. Нека зависта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън, разтопени от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат като пепел от вятъра, отнесени в безкрая. И както восъкът обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила, проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен, името си кажете, мощна непробиваема защита и освети моят път с Твоята божествена сияйност и с любов ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, да бъде така, както казах, да бъде така, както казах. Истина, амин, да бъде. Ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде.
Божествена светлина, чиста и свята, огнена, небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магии, зли очи, които ме следват навсякъде. Нека завистта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън разтапя от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, както пепел от вятъра, отнесени в безкрая, и както восъкът обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила, проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен, името си кажете, мощна непробиваема защита, освети моят път с Твоето божествено сияние и с любовта си ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, да бъде така, както казах, да бъде така, както казах. Истина, ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде. Четеме го колкото усетите, че имате нужда. Ако имате нужда от повече, може още една свеж, просто тук е на преценка и на анализ. Но е необходимо свеща да изгори. Божествена светлина, чиста и свята, огнена небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магии и зли очи, които ме следват. Нека завистта и омразата да се стопят пред Твоето сияние, като лед в огън, разтопени от Твоята мощ. Нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел на вятъра, отнесени в безкрая. Както восъка обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила, проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен мощна, непробиваема защита, името си кажете. Освети моят път с Твоето божествено сияние и с любовта си ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, да бъде така, както казах, да бъде така, както казах. Ключ, език за ключ, истина, амин, да бъде. Колко много негатив. Виждате ли? Яйцето се спука преди. Яйцето се спука преди да се хвърля, което означава, че има страшно много негатив. В момента се разпука, разчупи се. И това, което ще направим е да подпомогнем тук процеса, да може да се изчисти. Божествена светлина, чиста и свята, огнена, небесна, пречистваща, изчисти живота ми от всякаква тъмна сила, от уроки, магии и зли очи, които ме следват. Нека завистта и омразата да се стопят. Като лед в огън разтопени от Твоята мощ, нека всички вериги, които ме оковават, да се разпаднат, като пепел на вятъра, отнесени в безкрая. Както восъкът обгръща и стопява яйцето, така нека всяка тъмна сила, проклятие и чужда воля да се изгубят. Служи на мен, Даниела, кажете си името, мощна непробиваема защита и освети моят път с Твоето божествено сияние и с любовта си ме пази от всякаква опасност. Да бъде така, както казах, да бъде така, както казах, да бъде така, както казах. Ключ, език за ключ, истина. Амин.
да бъде. Така, погледнете, вие самите видяхте за какво става въпрос. Ритуалът е много силен. Щом самото яйце се спука направо още преди да го хвърлите, смятайте за какво става въпрос. След като приключите ритуала, вземате яйцето. Като цяло вижте колко много негатив гледате. Виждате ли? И тук бих казала, че така са доста засегнати и мъжката и женската страна. Отвориха се канали, които тук да може да се пречиства от самия духовен център. Пречиства се страха, има доста голям страх от нещо, което просто и вие не знаете. Мъжката страна, финансите също тук се почистиха. Женската страна, красотата, това, че не се харесвате, също се чисти и финансовите постъпления. Но общо взето тук финансите, мъжката част и така трети енергиен център се изчистват и духовният център, който се пропука, за да може да се пречисти. Явно много така голямо затлачване е имало. Вземате, като приключите ритуала, увивате си го така в фолиото, излизате някъде навън. Трябва да бъде, така на мен ми се даде кръстовище, кръстопът или улица, където да има много разклонения. Аз като правих самият ритуал, абсолютно не ми се даде там, защото излязоха хора, коли, просто не ми се даде. Влязох в същата улица, която я видях преди да тръгна. В същата улица влязах и там хвърлих самото яйце. Но когато преди да го хвърлите, казвате следните думи. Силите на злото са унищожени, лошите очи са заслепени. Аз съм свободен, свободна, амин. Казвате го 3, 4, 5 пъти, както го усетите. Силите на злото са унищожени, лошите очи са заслепени. Аз съм свободен, свободна. Амин. Силите на злото са унищожени, лошите очи са заслепени. Аз съм свободна, свободен. Амин. Може да усетите болка в главата, може да усетите лекота, може да усетите гадене, повръщане, повдигане, прозяване, сълзене, хрипове, сополи, сълзи, всичко каквото усещате, че чистите, може да усетите. Аз когато направих този ритуал и когато хвърлих самото яйце, за да се разпилее самата негативна енергия, да се пръсне, както е така яйцето в такова състояние, просто с сила, представете си, с сила го хвърлих на земята, то отскочи и просто отиде в тревата. Ходих и го търсих, за да мога наново да го направя. То беше здраво, щупи се, но може би около, айде да не са 10, ама 8-9 кучета от някъде дойдоха от срещната сграда и просто бяха като побеснели. Тоест, чистене на бесове, на спорове, на караници, на скандали, абсолютно по всякакъв начин. И закостенялото като старо, т.е. стар негатив, стари уроки, стари негативни въздействия, всичко, което е потискано в момента, ще го усетите много силно този ритуал, така че правете го с осъзнатост и с ясни намерения. Ще сложа и двата текста, двете молитви долу под самото видео. Когато решите и усетите, че имате чужда намеса или не се чувствате адекватни, адаптивни и така не на място в форма и се усещате, че нямате сила и не ви се прави нищо, просто направете си го този ритуал. Това ще ви даде сила, енергия, ресурс и ще ви вдъхнови за нови начинания. Този ритуал, както казах в самото начало, може да го направите и на друг човек, но първоначално го правете на вас, тъй като докато заякне вашето тяло и организъм, по принцип е необходимо вие да сте стабилни. Там, където го правите, след това проветрявате пространството, така да бъде хубаво проветрено и яйцето да се хвърли и казвате си думичките, които накрая ги казахме. Хвърляте яйцето, то се разпръсва. Просто визуализирате как се разпръсва негативната енергия и си продължавате деня с всички задачи, когато там решите да го правите, но задължително трябва да приключите по този начин ритуала с чупенето на яйце на место, където по принцип има няколко пътя.
т.е. не толкова кръстовище, а по-скоро няколко разклонения или на път, където преминават много автомобили, или на път, където по принцип е доста безлюдно, но не на место, където има къщи, където има примерно хора, където има сгради. Вие самите ще усетите кое е това място, така че пожелавам ви успех и действайте смело. Ритуалът е много силен, изчистващ и е под прякото ръководство и съдействие на самия Творец, така че не се притеснявайте от нищо, каквото и като симптоматика да усетите. Всичко това е изчистващо и вие сте си го носили. Така че пожелавам успех на всички и до скоро!